Здравейте хора, днес ще правим клипче и както виждате, тук с мен са един мой приятел и кучето му, където седи като проснато на... Не знам и аз нямам думи на какво е. И да, сега ще стопирам видеото и ще измислим какво да правим. Да, сега вижте Тара как ще изде един пакет бирани в устъци, където не знам как го намерихме тук. Тън. Давай, пускай. Добре. Тун. Да, хрус. 1 минута, 2, 3. Не брой по минути, а по секунди. 1 секунда. 2 секунди. 3 секунди. 4 секунди. Добре, ще ви се обадим, когато тя ги изяде. Дами и господа, сега и остава само един фъстък. И дами и господа, тя изяде почти цял пакет. До тук беше парлен. Не бе, махай се. До тук. Така че, хайде, Тара! Идвай! Тара! Да, много е гладна. Тара! Хайде! Хайде, идвай! Тя ме гони! Ще умра! Да. Ей, сладърче. Да, дами и господа, може би забелязвате, че съм се сменил профилната снимка. И да, това ще е всичко от мен и Дени. И нека да свършваме клипа. Довиждане. Да.